Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Култ. В следващите минути продължава срещата на Емо Дилчев с голямата звезда на поп-музиката ни Георги Христов. Знаете вече, концертът на певеца е на 23 април в зала 1 на НДК, заедно с симфоничния оркестър на Варненската опера. Дали личният живот на звездата е станал жертва на професионалния? И кое е единственото събитие, което не може да преживее? Специално за Култ Георги Христов наруши 5-годишното си мълчание. Нямам нужда от много верни приятели. Твоята философия как се промени? Как възприемаш живота сега? Едно е на 20, на 30. Знаеш ли? Аз съм си същия, какъвто съм бил преди 20, преди 30 години. На моменти се усещам, че съм изключително наивен. И не можах да се науча да се пазя от лицемерието. От хора, които са с теб, защото си ти. А когато ти нанесат удара, изключително много боли. Да ти кажа ли, по-добре, че не съм се променил. По-добре, че останах онова момче, което бях. Аз на никого не съм мислил лошо. И умишлено не съм навредил. Да, може би с дума. На всеки се случва. Обидил. Такъв човек съм. Аз съм... Дълбоко откровен. Да, по някой път обичам да се шегувам с другите, а те не разбират, че се шегувам и го приемат на сериозно. Което е лошо. А можеш ли да прощаваш? Аз много лесно прощавам. Простил съм. Прощавам и се надявам, че ще прощавам, защото... Да можеш да прощаваш, това е качество. Но не забравям. Повече оптимист, песимист или реалист? Как би се в тази връзка определил? Реалист мечтата. Мечтател? Да. Разбира се, моите мечти са свързани изключително с моята работа. С това да правя по-хубави концерти, по-различни, да пея нова хубава музика. Но всичко е в кръга на реалността. Знам в каква държава живеем, знам възможностите. Ние сме все пак по-малко от половината Нью-Йорк, е цяла България. Но това не ме обезкуражава. И през годините никога не ме е обезкуражавало. Защото когато имаш такива верни почитатели, ти си им длъжен. Да, аз съм длъжен. Аз съм длъжен на своята публика. В едно интервю обаче много силно впечатление ми направи това, което казваш, че през всички тези години в името на публиката си направил една голяма жертва. Ако си спомням добре и цитирам по памет, с личния си живот, който е останал на заден план в годините, е. За сметка на това така да си... Е. Да, така е. Името, което си днес. Така е. Това умишлено ли беше обаче или се случи някак си... Така се стече. По стечение на обстоятелството. Така се стече, но човек не може да има всичко. Приел си го, т.е. Разбира се, че съм го приел. Да. Ако не съм го приел, щях да го променя. Достатъчно силен характер съм. Но човек не може да бъде щастлив непрекъснато и постоянно. Ами аз съм щастлив след всеки концерт. Не мога да искам да имам всичко. Понеже професията винаги при теб е била на първо място, музиката е била водещата в твоя живот, нали така? Не бъркам. Семейството, приятелите са след това, предполагам. Също така. Определено. Последните няколко години се оказаха, че при мен е обратно. При мен е музиката, приятелите и след това е семейството.
Наистина. Просто претърпях една огромна загуба преди години и така се стекоха нещата, но човек случи докато е жив. Да. Ти успя ли да преживееш, според мен, най-тежката загуба за всеки човек? Не. И приключвам темата. Опитвам се да го приема, но това е много трудно. Защото този човек за мен беше всичко. Никога не съм искал много от живота. Винаги съм искал да имам толкова, колкото да ми позволява да бъда спокоен за утрешния ден. Какво да ми липсва? Нищо да ми липсва. Освен нещо, което нищо никога не мога да имам. Нещо, което не мога да срещна отново, не мога да прегърна. Липсва майка ми. И това нищо няма да нищо не може да ми го върне. За съжаление. Трябва да го приема просто. Липсва ми единствено и само присъствието, добрата дума и прегръдката на майка ми. И това никой не може да ми даде. Майчице, майчице, много ли болка, болка имаха ти причини. Много ли, майчице, трудно понесе, туй, че на този свят се яви. Едва ли някой може да предположи, че в твоята кариера или в твоя живот си имал някога, по някакъв повод, неуспех? Имало ли е моменти, в които си казвал, не се получи този концерт? Или тази песен не стана така, както очаквах? Да си го преживяваш сам със себе си? Разбира се, че има. Аз се опитвам всеки път да давам максималното от себе си. Но има моменти, в които дадена песен не се получава и не получава тази реакция, не получавам тази реакция от публиката, която съм очаквал. Тогава обаче аз не търся грешката в публиката, търся грешката в себе си. Значи, че нещо аз не съм направил както трябва тази песен да стигне до хората. И търся начин да го коригирам. Дали си разбрала, че трябва в любовта да бъдем красиви? Красиви с други неща, красиви с обич, забирана в трудни дни, когато са дълго били сме сами. Пътуването ли е това, което те прави наистина космополит? Преди известно време много мразех да пътувам. Защото работата, нашата работа е свързана с непрекъснато движение, непрекъснато смяна на хотел, на град. На град. И дори много от моите приятели се очудват, че последните 10-20 години аз мога да имам концерт във Варна и шофьора след това ме кара веднага след концерта в София. Не оставаш? И в Силистра, не. И до днес? Практика и всички се изумяват на това нещо. Аз обичам да се пребера в къщи, да си легна на своето легло. Абе, като че ли в последните години станах по-любопит. По-отворен към тези неща. Преди беше много трудно да ме накараш. Моите приятели казват, хайде да ходим сега. Помням си. Някъде. Хайде да ходим някъде зад граница. Аз не, тук. Докато в последните няколко години доста често пътувам. За моя радост. Значи, човек никога не трябва да казва никога. След като свърши този проект с симфоничния оркестър, има ли нещо ново, което може би на този етап е само в главата ти? Имам проекти. Ако колкото и да ти е странно, имам текст написан през 95-та година. Той беше за албума Майчице. Мой авторски текст. Аз се опитах да напиша музиката към него. Дадох на Митко Гетов
човека от нашата гилдия, който ми е един от най-близките. Той ми написа и такива голями хитове, като и Черно, и Бяло, и Чудак, и Момичето от нашия клас. И до ден днешен тази песен не става. Да, не става. Текстът е много хубав. Има своето послание. Обаче аз не харесвам музиката. И на мене също не ми идва. Ето, това са странно. Пак казвам, нищо не може да стане на сила. И на всяка цена. И всяко нещо си идва с времето. Имам един нов проект, който реализирах заедно с Катя Близнакова, един текст. Просто исках да направя този текст. Ето, музиката пак не идва. И човек трябва да се научи да чака, трябва да има търпение. Така е. Мога ли почти на финала да бъда откровен и аз с теб? Виждаш ми се наистина променен. Дали защото не сме се виждали отдавна, не знам, но по-равновесен, по-зрял, по-гледащ трезво и над нещата. Ми се виждаш към днешна дата. Много ти благодаря. Всичко това е вярно. Човек се променя. Дори и ненарочно, живота го променя. И за да бъдеш себе си, ти трябва да го приемеш, да го осмислиш и да продължиш напред. Желая ви само здраве, успех и Бог да бъде с нас. Много ти благодаря, Жоро. Благодарим за доверието на Георги Христов и му желаем успех на концертите му в цялата страна.